продължавам още с още теми от предаването. Този път насочваме вниманието си към изборите във Франция, президентския вот. Емануел Макрон срещу Марин Люпен на балотаж на 24 април. Включваме професор Ана Кръстева, политолог и преподавател в Нов български университет за коментар и анализ. Здравейте, професор Кръстева. Здравейте. Какво показа вотът вчера? Какви са резултатите до този момент и какви са вашите прогнози? Титанична битка наистина за демокрацията, за Европа. Това, което се случва във Франция, кънти мощно в цяла Европа, защото става въпрос за две визии за развитието на Франция и за развитието на Европа. Едната е на настоящия президент и кандидат за нов мандат Емануел Макрон за една отворена Франция, космополитна, европейска, либерална. Другата визия е на основния претендент, която отива на втори тур, лидерката на крайната десница Марин Люпен, която е за една изолационистка политика, базирана на идентичността и антиевропейска, е силно казано, но много критично европейска. Така че какво ще стане в Франция, наистина е с ключово значение за Европа, за самата Франция. Исторически избори, буквално беше заметена, абсолютно отвята класическата политическа сцена. Франция е на път да се превърне в първата европейска страна, която няма вече класическа десница. Тя получи, републиканците получиха по-малко от 5%, което значи, че трябва и да финансират, да самофинансират голяма част от кампанията си, защото това е прага 5%, над който държавата финансира кампаниите. Социалистическата партия на предишните президентски избори беше ударила историческото си дъно от 6%. Казваха, не може по-малко да падне, но тези показаха, че може, че има дъно и под 6% и сега са на 2%. Това значи, че тези две партии на практика не съществуват. Така че изключително голяма е битката, ако се вгледаме в бъдещето, нали, младите за кого гласува. Много интересен е вота за тях. Емануел Макрон успява да впечатли, да съблазни. Той, знаем, е най-младия лидер след Наполеон. Даже по-млад беше от Наполеон, пое първия мандат. Един от четирима младежи, което не е малко, но един от всеки трима младежи гласува за крайно левия кандидат Жан-Люк Меланшон, който трети също с изключително добър резултат. На практика първите трима, Емануел Макрон, Марин Люпен и Меланшон, взимат огромната част от гласовете, всички други са под 10%. Така че младите гледат към либералното, европейското, отвореното на проекта на Макрон, както и към към много радикалното ляво на Меланшон. Как ще бъдат разпределени гласовете на останалите участници в президентския вот, съответно за Макрон и за Люпен, и какво ще бъде решаващото през тази 15-дневна битка, която ще има между двамата кандидати? Какво според вас ще реши крайния резултат? Французите очакват, изискват, настояват от своите двама кандидати буквално от врата на врата. Всеки глас, всеки избирател трябва да бъде спечелен. Това беше основното послание в речта на Макрон. Нямаше никакъв триумфализъм. Напротив, казва с изключителна скромност, с респект към всеки, който не е гласувал за мен, който въобще не е гласувал, ще отида при всеки французин, при всеки гласоподавател, за да обясня, че моя проект е по-добър, че моя проект
по-добре ще отговори на очакванията, защото нека само да вмъкнем, ако Марин Ле Пен така мощно зае второто място, то е защото тя изостави голяма част от екстремистката си риторика и така се каже две трети от нейните послания са социално и това антимигрантско, ксенофобско и така нататък е една трета и то много, много, много туширано изчезнаха от кампанията и снимките с Путина. Знаем, тя се срещаше с него, ръкуваше се с него. Нейната партия все още изплаща заем, който е взела от руска банка. Много преки и директни са нейните връзки с не просто с Русия, а с Путин, но тя това абсолютно така го замаза в тази кампания и беше една от първите, които осъдиха войната в Украина, така че си натрупа точки, но те са точки буквално така политически, не това изразява общата и нагласа, която е много по-близка до тази на авторитарни лидери като Путин. Може така, ли сега че, заради войната в Украина това пък да изиграе лоша шега, да работи в нейна полза, въпреки че се постарала да прикрие по някакъв начин тази връзка с президента на Русия? Много е парадоксален ефекта на войната в Украина върху френските избори. Емануел Макрон трябва да си го представяме първо, разбира се, като френския президент, нали, но и целият европейски багаж, целият европейски съюз е на неговите рамене. Той е в момента безспорният европейски лидер и като такъв има изключително голяма роля в опитите на Европа да разреши нали, тази криза, тази война. Но това му изиграва лоша шега вътре, защото казват, ами той е по-загрижен и ние сме загрижени, но той е по-загрижен за украинските бежанци и за войната, отколкото за френските пенсионери. А трябва да се обърне към всеки един от нас, докато Марин Ле Пен през цялото това време заета само единствено, естествено, с вътрешна политика. Така че тези две седмици Макрон трябва да отиде при всеки наистина и да убеди. Трябва да кажем, че той има и опит, когато започна дългата демонстрация, дългите протести на жълтите жилетки, а това е един от основните конфликти във Франция. Центъра срещу периферията, така една добра средна класа срещу тези, които работят, но се чувстват несигурни как ще посрещнат края на месеца. Той тогава организира едно всенародно допитване. По 15 часа на ден имаше срещи с избиратели, с най-обикновени граждани от училище до завод, до малко ателие, до малка община се срещаше нали, с хората. Смятам, че този опит сега ще бъде приложен в още по-голям мащаб и ще го видим в неговата способност да говори, ще го видим в неговата младост и виталност, защото залога е наистина огромен. Залога е за демокрацията и за либерализма и за една включваща политика, а не за тази затворена, изключваща политика, която предлага Марин Ле Пен. Какви настроения преобладават в френското общество? Има желание за промяна. Тази промяна има ярък политически израз. Напълно пренаписване на класическата политическа сцена. Казахме партиите, които са определяли и са взимали 60-70 до 80% от вота преди няколко десетилетия вече напълно изчезнаха от политическата сцена. Определящото вече, която е структурира, не е ляво дясно, а са наистина две различни визии. Тази либерална и европейска от една страна и другата идентичностна и затворена суверенистка, която се предлага. Плюс едно, което в никакъв случай не е в центъра, защото е крайно лявото на Меланшон. Това е краткото резюме. На второ място има едно очакване, дали ще има известна иновация
в президентските мандати, защото за Франция е характерно, че президентите много трудно печелят втори мандат. Единични са случаите след Дегол, това е Франсуа Митеран, който печели два мандата и тогава мандата е 7 години, той 14 години е начало на Франция, но след това единствения, който успява да го постигне, Жак Ширак, който печели втория мандат, той му е, така да се каже, подарен от крайната десница, точно преди 20 години, бащата на Марин Ле Пен, Жан Мари Ле Пен, успява да достигне до втори тур, което е изключителен шок за Франция тогава. И просто всички леви, десни, центристи гласуват против него и буквално подаряват втория мандат на Жак Ширак. Но след това нито десния Саркози, нито левия Олонд успяват да спечелят мандата, така че голямото предизвикателство пред Макрон е дали ще бъде първия президент след 20 години, който ще успее да спечели втори мандат. И на трето място това голямо предизвикателство, че Франция иска да задържи доста доброто си икономическо състояние. В момента безработицата е на историческо, не бихме казали, но от 15 години най-ниското ниво. Макрон обещава пълна заетост с все повече грижи именно за тези периферни слоеве, които макар и работещи, нали, не се чувстват удовлетворени в своя начин на живот и очакват по-активни политики в своя подкрепа. В същото място искат Франция да бъде една значителна европейска сила, една голяма международна сила, чието глас да звучи в решаването на глобалните конфликти. Ето този в същото време какво предизвикателство. Да. В същото време какво обещава пък Ле Пен? Ле Пен успя да направи своята кампания печеливша с една ключова дума. Това е покупателна способност. Какво, нали, хората с доходите си могат да вземат. В този аспект тя се превърна като говорител на обикновените френски граждани, които естествено, нали, много повече се вълнуват от своя всекидневен живот, отколкото от кризи, войни, катаклизми и така нататък. Така че това обещава тя, а пак казвам, в периферията си стои нейния проект. Нали? Тя казва, ще направим референдум за миграционната политика. Така, ще не напълно, така, няма да напуснем Европейския съюз. Тя доста умекоти своята риторика, но ще го реформираме. Тя е абсолютно за отслабването на Европейския съюз, за превръщането му просто на един съюз на силни нации, а не за наистина мощен европейски съюз и с тежест на международната арена. Тя иска да намали участието на Франция в НАТО, просто да изолира Франция от нейните европейски и евроатлантически ангажименти. Последен въпрос към вас съвсем накратко. Експерти казват, че все още нищо не е решено в битката между Макрон и между Ле Пен. Вие съгласни ли сте с това твърдение? Напълно, но нека да го погледнем така демократично, нали, от една демократична перспектива, защото това ще бъде битка за всеки глас, за всеки френски гражданин. Това ще бъде сблъсък на идеи, ще има дебат, знаем миналия дебат 2 часа и половина между двамата срина, буквално Марин Ле Пен. Смятам, че сега се готви цялата кампания за един реванш. Но Макрон е също изключително подготвен, прекрасен оратор, така че ще има сблъсък на идеи, сблъсък на виждания, което искат френските граждани. Те искат алтернатива, те искат
те да имат решаващия глас и ще има изключително богата, интензивна на събития, на срещи, на дебати, на дискусии кампания, така че предстои едно интензивно и демократично време за Франция и вярвам, че една от люлките на европейската и на световната демокрация ще направи своя демократичен избор след две седмици. Много ви благодаря за включването по темата. Професор Ана Кръстева, политолог и преподавател в Нов български университет. Емануел Макрон и Марин Люпен отиват на втори тур на президентските избори във Франция на 24 април. Продължаваме след кратка реклама.